Така, здравейте, ще съм БГ и ми стана тъпичко и реших да пусна малко на CSGO и като снимам игра с 20 FPS. Това е ужасно просто. Ама няма как, просто играешме с CSGO и така я реших малко пусна. Много съм слаб между другото. Час да хвърлим някаква примамка там, някаква граната. Да сближа малко микрофона до устата и така. Трябва да внимавам сега. Да, много обичам между другото така да превключвам, за да спускам кюто, нали, да превключвам пистолети, това МК по време на такова нещо и така много често умирам. Много съм слаб. Някакъв проблем с Steam, никой не може да добавя мене в приятели, аз не мога да добавям никой. Това е много тъпо, ама какво спре. Така. Много лак просто. Едва ми игра. Добре, тази игра взехме. Аз нищо не направих. Така. Пистолети вземам си дигъл. И тук гранати, така. Се отивам би. Така. В принцип е тук, като чакам някои игри подред. Бях така и в момента между другото не ми се спи кой знае колко много. Спим се, ама не кой знае колко много. Ми е някакво такова гадно. 11:30 е. А пък и нямаш какво да правя, не ми се спи. Да. Е така една яка тактика да седите, в смисъл. Аз тук по принцип аз анализирам много килове, ама сега игра с 25 FPS, надявам се на клипа да не се отразя много лошо. И той има Между другото тук и АВП-тата или там който да било не го виждат, което е супер яко. Опа, видях някакъв пич. Виждате, въобще не го виждате. Вие просто си ги убивате. Ма някакъв пръснаха няш човек. Може трябва сега да се покажа. Да отидем малко би да видим. Тук е малко гадно да седите, защото те са двама трябва ги боим. Да, един готово, бихме ги. То матч взех фраг. То рунд, не матч. Аз сега с кого говоря, не знам. Да, пак само отивам малко на би. Извинете, че толкова не говоря, ама няма просто за кого говоря. Така. Нашия там ги направи на Уди калинки. Къде са тия, не знам, ама там някакви гранати да има. Долу. Си схъбих всичките патрони по топич. Е така. Пръснаха му главицата. Няма да умра. Бати лага! Като съм мъртъв 40 FPS, не. Преди малко бях 40 FPS, ама сега пак спадна на 20. Плюс това Майнкрафт много товари процесора. Не знам дори как не играя с 10 FPS. Надявам се на клипа, пак казвам, надявам се на клипа да не са виждам много гадно. Да не засича много, защото на мене ми засича. Надявам се на клипа да не е така. Ама някак да не е, да смисъл. Той сега нашия ще умре. И с между другото мога да си взема и този скин на МК-та. За някакъв променлив камуфлаж там ли. Да, имам теж 9 променлив камуфлаж, имам 2 скина, защото не игра въобще CSGO, смисъл. Е така, когато ме е тъпо и влизам да цъкам. Торънт е тяхен. Дако ще казвам. Много мрази така. Почвам да говоря едно, после друго.
Забравя мислите. Ще я казвам майка му стара. Оф, няма значение. След малко ще се сетя. Чуйте, иска на първо метал бък, тук че как беше. Да се кача. Не стана. За няма стане от първия път, да трябва повече път да се прошвам. От опит глава не боли, освен ако не скачаш без парашют от мост. Много съм слаб между ти сега. Едва съм прицелвам, защото е яко лак просто. С това EVP. Къде го взех? Аз съм от едно. Лате, толкова мислих, че е тяхен направо. С го е много по-яко от нормалната цел, смисъл флашките, маповете, самите мапове са много яко променени. Какво ти да било, много е готино всичко. Графиката е въобще всичко, аз го изброявам. Само ще трябва да се покажа. Тай имаше някой. Абе, Пясимов. Отивам да го взема. Няма как да го взема просто. Трябва да взема някой друг оръжие, ма дай, Спарта. Тичай. Статрак, Пясимов, не. Сега го изгубя направо, ще са нашите по-бързо да ги избиват. Там е някакъв наш. Пръснах му каската. Така. Това е супер якия скин просто. Нямаше как да не да го взема. Ма сега ме е страх от някъде. Ще се пие от всякъде може да чака просто. Браво на нашия. Чуя, че взеха Пясимов, въпреки че не мога да играя, ама... Такъв е живота, матчпойнт. Така... Ще стоя тук да може да пажа хем лонг, хем шорт. Той има хора къде да пазят. Там две AFP-та. Ето му пръснах каската. Също чакам някой да мини през ярда. През медала. Там както искате го наричайте. Ярд медал, той се едно. Та дръжка ми пречеше някакъв човек направо. Ще да пазя се пак тук лонга и шорта. Съм е страх да се да карите да ви още ниско да се гледа в ето, но... Кой скин е това? Пулс. Той някъде отбито, щом... избихме ги. Така... Някакъв спича, някакъв скина и пазирам къпа за малко и вам там. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Kurwa. Ладно, бати голка. Топич ще да му убих, обаче минах по най-бързия начин. Смастрах и там да няма някаква АВП някъде за кашунт, иначе... той е нашата така добре. Така... този АВП-то. Това мисля, че е мрежа за сафари, доколкото видях, не знам. Още към 5 минути спирам клипа. Колко съм? 3-1. 2. Това имаше някакъв. Лак. Все пак го убих. Тук видях някакъв пич. Лак. Добре. Тази игра пак е наша, пак взех един фраг. Така. От C4-то е у мене. Заповядайте, пичове. Така. То път няма съм шорта. Две флашки. Дъбъл флаш. Там видях един. Така, един, два. В момента не знам къде се намирам, защото жестоко ми лагва. И пак някакъв такъв се спасявам на 9 кръвбати. Късметлят съм, колко говоря просто. Пак ги бихме. Браво. Но на 6 за нас. Това още не го видях. И пича спокойно си уби трима там даже. То направо ръшва с PDVC. Направо ръшва. Бра, наша. След това рунд ми се направи още един и да спирам вече клипа. Трябва да справя с това на български. Направо ужас. Играем се по принцип само на Dust 2, не на Inferno или на Mirage или на който и да било. Играем се Dust 2. Браво на Ханибал Лектор. Тук мисля, ще умре. Ей, то отдаде отзаде го на ръга. Ето прото. Така. Сега взем калашето. Калашето или към iPad.
Лад, всички са епета. Но някой флашна направо. Ей, не успя му лепна хита. Покажи се. Не, някой хвърли смолко. Фак. Много ми лагва, бе. Много лагва, много чудо, бе. Ох, мале. Много да разнат тия спиди висеските. Те даже мисля, че нито един такова няма взимат. Нито един рунд. Те са малявка. Да, това ще е от клипа. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, абонирайте се. И харесайте клипа. И да, чао.